Господин Илиев, пътно-транспортно произшествие или убийство? Е това, което се случи. Според мен, по-скоро трябва да говорим за криминално деяние. За човек, който е нарушил няколко пъти закона преди удара и съответно след удара също, като напуска место происшествието. Добре познат на органите на реда, с множество нарушения, с отнето свидетелство, с така тотална липса на каквато и да е социална норма на поведение. Скоростта, с която се движи абсурдно за градски условия и за съжаление отне два човешки живота, които на млади хора, които тепърва живота им предстоеше. Аз бих искал да изкажа съболезнование на близките на загиналите. Добре, според вас какво може да се направи с такива хора? Значи реално, да, книжката му отнета, има 50 акта или там 80 акта и какво от това? Ами тук въпросът по-скоро трябва да бъде поставен към други институции, тези, които имат правомощия да задържат, да осъдят, да потърсят справедливост, защото в крайна сметка този не е първият случай. Нали, в историята помним и подобни такива. И цялостно някакси в нашето общество така витае едно усещане за безнаказаност. Тези хора просто, за тях закона абсолютно една формалност, която я предгазват с такава лекота, каквато няма на къде. Нали, ние имаме като общество дефицит на едно или две поколения, израснали в среда, в която законът не се спазваше, в така бурни времена, в които приемно имаше изключително много корупция по пътищата, човек с лека ръка нарушава закона. И сега, за съжаление, берем плодовете на този период, който преминахме. Какво може да се направи? Според мен, такава съдебна реформа, която да бъде абсолютно безкомпромисна към подобен тип поведение. Защото тези момичета, те наистина нямат абсолютно никаква вина, а са платили най-скъпата цена. И аз смятам, че България го дължи това като възмездие за точно такъв тип хора. Почекат спи. Фактът, че този човек има толкова много наказателни постановления, но не означава, че кат спи. Докъде обаче стигат правомощията на пътна полиция и откъде вече поемат правомощията на криминална полиция, на съдебна система, тук вече това е тема, в която аз не съм специалист. Защото аз цитирам един човек, който там живее, който казва, че всяка вечер там са гонките. Значи тя ги знаят, че правят гонки там и в същото време няма никой там. Не е така, на това място. Не е така, ще ви кажа, специално за това място, точно по инициатива на Държавната агенция, вече близо месец се провежда засилен контрол, който обаче не е на самия светофар, е около 200-300 метра по-нагоре. И резултатите наистина са шокиращи. В смисъл такъв, наистина това е място, на което се кара с много висока скорост от гражданите, но тук пак трябва да поясна, че този тип поведение на този човек, то не съответства на никакви нормални такива социално поведение. Нали? То е абсурдно това, което коментирам. Замислете се. Някакъв човек връчи с над 100 км на червен, с син буркан и с подменени табели. Нали? Какво коментирам? Аз наистина... Това малко като происшествието малко по-нагоре на същия булевард, където загина Милен Цветков. Да. Абсолютно същото. Нали, как така този човек се движи с син буркан? Как не е бил забелязан, че е с син буркан? Защо не е заловен, като е бил с този син буркан? Наистина не знам. Не мога да ви отговоря на тия въпроси. Добре, вие казахте, че там има по ваша инициатива нещо като
проверочен пункт. Какви са данните реално за това кръстовище? Те за всеки ден са различни, но са изключително засилено така нарушаване на правилата, да не вече са за скоро, защото това, което там се контролира, и включително няколко човека са останали без свидетелство точно в това място. Дневно колко? Трябва да видя точно данните, но примерно за час са по над 100 човека. Над 100 човека с превишена скорост за час? За час, да. Това е малко безумие. Това са фактите.